Здравейте! И през тази седмица слънчевите очила и чадърът ще бъдат неизменен аксесуар в нашето ежедневие. Във вторник и сряда времето ще бъде слънчево. Само след обедните часове над западната половина от страната ще се развива купесто и купесто-дъждовна облачност. На отделни места ще има краткотрайни валежи, придружени с усилване на вятъра. Възможни са и градушки. В източната част от страната ще бъде предимно слънчево с максимални температури между 29 и 34 градуса. За Русе минималните температури ще бъдат 20 градуса, а максималните ще достигат до 32 градуса. До края на седмицата преваляванията ще бъдат кратки, а температурите ще се повишават.